Ай, брат, я гледай какво космато яйце си бях взел, бе, бате, я гледай. Абе, брат. Това е киви, бе. Ако бях циганьор, ще да открадни. Що, брат? Как крадем железото от айфона такова? Що, брат? Преш, как он. Ей, как на коме, брат? Аре си я сам. Абе, брат, аз като се замисля, ти имаш ли нещо у вас на Apple? Имам, бе, имам компот. Хайде на месото, кой разбира тук се спира? Извинете, имате ли телешки език? Момент да проверя. Да, имам. Имате ли свинска глава? Имам. А рибешки очи? Имам. Господине, вие сте били много грозен, бе.